2 януари 2021 година. Първата група за тази година с индианско кано. Семейство, баща, дъщеря и син. Смело покориха разстоянието от Вардин до остров Вардин. Целта им е да стигнат до пясъчния нос, където е много хубаво за почивка и плажуване, ако може да се плажува в това време на 7-8 градуса температура.